високия добив. И да попитаме директора Тодор Рачински, кое е най-голямото научно постижение на института? Това е създаването на нови сортове от културите, с които работи института, с помощта на които бяха разработени съвременни технологии на отглеждане на тези култури и получаване на високи добиви в производството. А най-голямото постижение на нашия институт от международен мащаб, това е класирането на сортът юбилей през 1977 и 1978 година на първо место в световното сортоизпитване на пшеницата. Господа, малко внимание, може ли? Едно, две. На три снимам, три. Благодаря ви много.
Само искам да обявя имената на нашите гости, които пристигнаха от най-различни далечни места. Господин и госпожа Дилян и Десислава Рачински, внук на господин Рачински. Присъстват академик Стефан Воденичаров, председател на БАН. Академик Атанас Атанасов, ръководител на съвместен геномен център в Софийския университет и Селскостопанска академия. Доцент Желю Добрев, председател на Българо-руска стопанска камара. Професор Николай Ценов, виден селекционер, създател на около над 40 сорта, основен автор на 12 от тях. Тотка Трифонова, председател на Селскостопанска академия. Господин Николай Иванов, кмет на град Враца, член на фундацията. Господин Виктор Кръстев, директор на училище Христо Ботев. За начало, за откриване на тържеството, давам думата на господин Божидар Джунов, съосновател на фундацията, дългогодишен директор на станция по семепроизводство и сортоизпитване Тодор Рачински, село Голямо Пещене. Чува се? Проба. Уважаеми дами и господа, ние честваме тук една дата за 20 години на фундацията. Това, че фундацията е основана 10 години преди това и съдебното решение е от 1995 година. Със смъртта на Рачински, тук има двама души, може би само един от тях съм аз, който беше на неговото погребение. Но още на другия ден във Враца, Коста Павел, Петко Петков и други колеги основахме, така да се каже, фундация Тодор Рачински. Сега Тодор Рачински заслужава да го познават и да го популяризираме още повече в този град, защото извършил подвиг. Човека със своите знания и своя дух сътвори материя. Това е много интересно. Запомнете. Дух, знание, ето неговата материя. Отсреща ще я видим. С тези сортове на Рачински са засяти за 30 години 200 милиона декари пшеница в България. Представете ли си, ако той живееше в Мексико или в Америка, колко ще да бъдат засети? Такива бяха нашите мащаби. Повелята за изпълняване това, което виждате на неговата съпруга, тя казваше така: Божидар, никога няма да правите на точно паметник, където ще да правете неговите сортове, показвайте ги. Ние това сме направили. И давам думата на Николай Ценов. Николай е наше момче. Той е от доходен. Тук Дуди гледам яде преди малко. Те, нали знаете, доходянците малко подуди. Николайчо. Баща му от доходен. Той е от състава на Тодор Рачински. Николай е единствения може би. Искам да кажа още нещо за Николай. След срещата тук ще пуснат две брошури. Едната брошура е за Рачински, което всеки може да я вземе и да я носи. Другата, нижне едно малко, е написано от Николай Ценов. Аз съм си позволил, съм го помолял най-сърдечно да опише как са живели в уния години в този институт. Как се го нарича? Кибуци ли му викате по-израелски? Вземете го това и го прочетете. Най-накрая има една страница, в която аз съм писал 2 реда. Че годините на демокрацията него ги наричаха тия години на застоя. Коментарът е ваш. Дали е било застой или не? Това е. Друго не искам да кажа. И за института сме публикували снимката и сме писали отдолу. Имаше едно време. Тогава, когато правихме издаването с Генов на тая книжка, същия ден този институт нямаше и ток. Сега не знам дали има ток, не знам, дотам го докарахме. Николай, че имаш думата. За повече от 20 минути няма причина. По-малко. Добър ден, дами и господа. За мен е изключително удоволствие да бъда след вас. За тези, които не ме познават, да се казвам Николай Ценов. 30 години се занимавам с селекция на пшеницата в Добруджански земеделски институт. От 2 години съм в една фирма, чиято дейност също е селекция на пшеницата.
За Рачински може да се говори много. Този ваш съгражданин наистина е изиграл една ключова и решаваща роля в зърно производство на България, като се започне от Добруджа и се стигне до цялата държава, пък и около съседните държави. Джунов ви спомена тук за живия паметник. Тук вляво на мен и вдясно на вас са засети почти всички сортове, които Рачински е създал, нали, в процеса на неговата работа. Те са наредени по хронологичен ред. Първият се казва Русалка, последният се казва Простор. Благодарение на неговата дейност българската селекция беше издигната на световно ниво. И то за много кратък период от време, между годините 63-та и 78-та. Идвайки тук от Врачанския край, той е работил на няколко други места. През 63-та година хора, които са разбирали и са гледали доста по-далече в бъдещето, от гледна точка, нали, на пшеницата като стратегическа култура, са създали в Добруджа този институт, който след това стана световно известен. И то стана световно известен, защото тогава министър на земеделието с заповед събра най-пламените и най-добре настроените хора да правят земеделска наука в България, без много да ги питат дали искат или не искат, заедно с малките им деца, и бяха заселени, нали, в сега се казва вече село Петлешко, а пък едно време в книгите, където бяха пощенските кодове, беше на отделно място в Буржански земеделски институт, даже последните 15 години се казва, тъй преди той беше институт по пшеницата и слънчогледа. Все още пристигат писма от цял свят и там пише още институт по пшеницата и слънчогледа. Тези пламенни хора, между които и Рачински, създадаха един колектив, който само за 15-18 години създаде това голямо разнообразие, и то не само при пшеницата, и при слънчогледа, при бобовите култури и въобще. Земеделската наука, как да кажем, не само в Балканския полуостров, не само в Европа, ами стана достояние, нали, на целия свят. И то по много прост начин. Работейки скромно, работейки всеотайно, работейки, нали, за това, което беше заложено като функция на института, да създадем собствени сортове, за да не сме зависими, да използваме наши семена, знаейки, че тази култура е най-отглежданата в света, една от най-отглежданите, и че тя е стратегическа. Да не сме зависими, да направим така, че в максимална степен, нали, да извлечем ползата от нея. Тук в лични разговори тази сутрин си припомнихме доста неща. За жалост, много от това, което беше заложено и беше направено, някак си се изплъзва като пясък между пръстите. В момента зърнопроизводството почти стигаме нивото, което беше в най-добрите години, само че стигаме го с доста повече усилия и вече с чужди продукти, което малко или много се отразява на хората, които се занимават с това. Няколко думи за Рачински като човек, изключително скромен, трудолюбив, до такава степен отдаден на работата си, че даже не е забелязвал как му растат децата. И не само той, всички такива в неговия колектив са били със същия план, със същата жар са работили. Когато академик Лукиненко, може би най-добрият селекционер на пшеницата в света, посещава нашия институт през 1973 година, той казва: тук се заформя един нов селекционен център, който след малко години ще стане такъв център, че всички ще се съобразяват с него. И това нещо ще се случи. Само след 5 години в един световен опит, международен, който е организиран от американците, два сорта пшеница на нашата селекция родна, Садово 1 на Садовския селекционен център
и сорт Юбилей, който е рачински, на Института по пшеницата в Слънчогледа, в 42 държави в света се наредиха на първо и на второ място. Значи това за хората, които не се занимават пряко с тази дейност, може би не говори нищо. Но това е голямо признание, нали, за продуктите, които те са направили. Това е един пряк, как да кажа, пряк ефект, който може да бъде описан, може да бъде видян, може да бъде оценен. Скритият ефект обаче на тези хора, които са заложили тази изключително важна дейност за нашата малка държавичка, е съвсем друг. Създавайки този български биотип пшеница, върху който ние по-младото поколение надграждаме новите продукти, защото сме стъпили на много здрав фундамент. Генетиката, която е създала рачински със сорт Русалка и с много други от сортовете, е една здрава основа, върху която позволява на нашите нови сортове да бъдат отглеждани не само в България, а вече и в Балканския полуостров, и в Русия, и в Украина, което е изключително голямо постижение, нали, на школата, която Рачински е основал. Естествено, селекцията на пшеницата има доста по-дълга история. Тя започва още в началото на миналия век, но първите 50 години са били лутане. Лутане, проучване, събиране на материали и така нататък. Едва, нали, в началото на 60-те години започва истинската дейност. И това е в общи линии. Жалкото в момента е, че знаейки за всичко това, което се е случило и за това, което е създадено, малко или много ние изтърваме българските сортове, т.е. те все повече и повече намаляват като площи в България. Малко останаха селекционерите, това е много жалко. Така се стичат нещата в нашата страна и в световен мащаб, че младите хора все по-малко и по-малко обръщат внимание на сериозните неща. И според мен, аз тук от тази трибуна има хора, които са фактори и в науката, и в производството, и бих апелирал, нали, за малко по-голямо внимание и малко повече оценка на тази дейност от гледна точка, нали, на нейния дял в обществото като социални отношения и като производство. Защото ще дойде време, то вече е дошло, да правим продукти, ако все още имаме, нали, възможности да ги правим и да не ги отглеждаме в България, но да ги отглеждаме в съседните държави. Подобно нещо се случва сега в момента с Слънчогледа. Значи ние правим български продукти и ги отглеждаме в Молдова, в Украина, в Русия и така нататък. В България са толкова ограничени, че само фермерите може да съжаляват, че ги няма. Трябва да се направи нещо. Трябва да се помогне на българската селекция. И то на културите, които са важни. Това беше една от причините в мой личен план да напусна Държавния институт, където работих 30 години, и да отида в частна фирма, казва се агроном, с надеждата тази дейност да бъде продължена. Защото е важна. И много хора знаят, че е важна. Лошото е, че не правим съществени неща. Какво друго може да се каже? Можем да говорим много. Фондация Рачински беше наистина едно признание за дейността на този човек. Той беше така определен от негови съратници. За щастие една голяма част от са все още живи. Голяма част, нали, ги няма. Беше създадена традиция. Мен ме боли, нали, в личен план ме боли за традицията, която беше създадена и която би трябвало да се продължи. А пък тази традиция не започва от Рачински, а започва от 1902-1903 година, когато са създадени образцов чифлик и малко по-късно садове. Така че, уважаеми хора, които имате инструменти в ръцете си, от гледна точка, нали, на наука, на производство и така нататък, помагайте в това отношение. Благодаря. Какво са? Значи това първо, къде записа странно да бъде.
А сега давам думата на доцент Желю Добрев, председател на Българо-руската стопанска камара. Дами и господа, Желю Добрев е човека, който, така да се каже, назначи Рачински за директор, да използва неговите възможности да спаси института, който и тогава не беше в едни моменти добре. Обаче беше и човека, който го изпръта в отвъдното. Само ние, врачани, искам да го знаете категорично, че не го изпратихме. Ние, които бяхме там, не представлявахме никой. Сега аз искам нещо да извърша тук. Я държа го малко на това чела тук, да кажа нещо. Желю Добрев ни отсъства цели 10 години на нас. Преди 10 години ние от фундацията сме измислили да му дадем едно отличие, негово отличие, не можете да го отворите, да Божидар, да му го кача на Желюта, да приказва още по-добре за нас, да не говори още работа за нас. Желю, ето това е знака на фундацията, на гърботните, е много важно. Паметта е бъдеще. Заповядайте. Аз ще започна с думите, които казахме, когато изпращахме Рачински. Че върхът на селекционната работа при пшеницата в България е по времето на Тодор Рачински. И в този смисъл аз поддържам думите, които бяха казани от господин професора Николай Ценов преди мен. Дами и господа, научните работници в областта на селекционната работа в България и селскостопанските производители в нашата страна с уважение и признателно стачат имената на изявените български научни работници в областта на селекцията на пшеницата, които вече не са между нас, като Павел Попов, Тани Шарков, Тодор Рачински, Александър Караиванов. Всеки от тях по достоинство заслужава името му да бъде записано с златни букви в пантеона на селекционерите в областта на най-уважаваната зърнена култура в света, след ориза, пшеница. Погледнато от дистанцията на времето, ако прохождането в модерната селекция на пшеницата беше с сортовете номер 14 и 301, с потенциални възможности за добив до 250-300 кг от декар, то в условията на интензификация на селскостопанското производство и особено на зърненото производство, в частност при пшеницата, върхът беше достигнат от колектива, ръководен от Тодор Рачински, който създаде необходимите за времето сортове с потенциални възможности за над 1000 кг добив от декар. За разлика от другите наши разсъждения и изказвания, за забележителният български учен, селекционерът и кумирът при пшеницата Тодор Рачински, считам за правилно да споделя моите виждания за най-забележителните негови приноси в това направление, в нашата страна и излагането и издигането на престижа на нашата селскостопанска наука в очите на света. На първо място, мога да споделя с чиста съвест, че именно Тодор Рачински е идеологът на новата стратегия в селекцията на пшеницата в България. Той беше научният работник, който с изключителна прозорливост отговори на изискванията на новото време за нови направления в селекцията на основата на световните образци, основно съветски и италиански изходни материали, за селекционирането на нови сортове с висококачествени и продуктивни възможности. На второ място ще поставя неговият личен принос за разчупването на статуквото с тъй наречените имагинерни колективи, научни, при селекцията на пшеницата, което на практика въведе личният принос на всеки научен работник в науката. Третото негово изключително голяма заслуга е световното признание, което получи неговият сорт юбилей в Съединените американски щати.
в щата Небраска, където в две последователни години, 77 и 78 година, сорта е на първо място по добив и с най-висока екологична пластичност, обърнете внимание, в света. Дебело искам да подчертая, че такъв аналог в нашата селекционна работа при пшеницата няма и не само естествено при пшеницата. Никога няма да забравя, когато след тези резултати Тодор Рачински дойде при нас, при мен специално, и каза: това е достижението, което направи нашия институт по пшеницата и слънчогледа. Аз му казвам, и ние му казваме: Рачински, това е преди всичко твоя заслуга. Не, каза той. Това е заслуга на колектива, ръководен от мен. Четвъртата му заслуга е, че той пръв създаде и внедри нискостъблените сортове пшеница като русалка, което направление на селекцията е направление на бъдещето. Тодор Рачински оставя най-богатото селекционно наследство, което нашите и световни научни работници оценяват като изключително богатство на човек с богат опит и амбиция за бъдеще резултати в интензификацията на селекционния процес. Като шеста негова заслуга и принос мога да отбележа факта, че през 1985 година сортовете пшеница на Института по пшеницата и слънчогледа достигнаха 76% от цялата посевна площ от България, при което 80% бяха сортове създадени от колектива под ръководството на Тодор Рачински. В заключение мога да споделя, че почерка в селекционната работа, който остави Тодор Рачински, може и трябва да бъде стимул за днешните научни работници, които да продължат делото с задачата България да надмине сегашните държавни лидери в средните доби в пшеничното производство при производствени условия, каквито са Ирландия, Англия, Холандия, с над 1000 кг от декар. Благодаря. Кажи лоши думи за Врачани, когато ти казах, защото сега започваме това дело. Дами и господа, използваме него и всички останали. Две съобщения искам да ви направя по средата. Училище Христо Ботев, в което Рачински е завършил образованието в средното, направи съвсем скоро една алея на признателност. В тази алея на признателност има и плочка на нашия патрон и ви каним след тази среща, минете през училището да видите какво е направил и след това е на концерт. Сега почваме да даваме думата по 2 минути на следните хора. Кмета на бившия синия кмет Чавдар Сало. По времето на Чавдар Сало бе създадена фондация в неговото присъствие в човек. Господин Фьодоров, това са двама основоположници, от него беха парите, първа част на банка. Сега няма да ги от место, ще се изказват, ще ни продърват. И ни играе там да Искам да поздравя всички присъстващи с добре дошли на този голем за нас ден. Трябва да ви кажа, че преди 20 години аз бех в ръководство на 4 фундации във Враца. От тези 4 фундации остана само. Това не е случайно. Причините за това основните са 3. Първо, каузата, която работи и отдаде своя живот Тодор Рачински. На второ место, самата личност. Аз бих го приравнил с най-големите врачански възрожденци и деятели, като Иванчо Младенов, Козбат Ричков, Давид Тодоров, Никола Войводов и други. И това, че неговата скромна съпруга не желая да има паметник, според мен не е правилно.
Самата дума паметник говори за това, че паметта на хората трябва да съществуват такива личности като Тодор Рачински. И на трето, не на последно место, за съществуването на нашата фондация аз отдавам на активната роля на Божидар, който е наш председател. Искам само да ви кажа, че скоро, защото 14 години в нашия живот не са много, предстои честването на 100 годишната на Тодор Рачински. И аз предлагам ръководството на фондацията съвместно с специалистите от Градския общински народен съвет, специалисти от музея, от медиите, да изготвят програма за подходящо честване на 100 годишната на Тодор Рачински. И в тая връзка бих пожелал поне един площад, една улица да бъде кръстена на Тодор Рачински. Едно училище, една детска градина да носят неговото име. С това пожелавам на всички присъстващи много здраве и успехи в работата и в живота. Благодаря ви. Господин Савов. Аз се извинявам, не съм по импровизацията. Винаги съм уважавал хората, които вършат нещо в живота си. И един от тия хора е Рачински. Защото ние в България смяхме много приказващите и малко работещите, които оставят нещо след себе си. Затова предлагаме да се преклоним пред неговото дело и да го поменаваме с по-малко думи, но да следваме неговия пример, защото ако хиляди българи направят по нещо мъничко за България, тя ще процъфти напълно. Благодаря ви за вниманието. Давам думата господин Неделчо Марсинков, автор на сортовете ечемик, обзори и оглон. Уважаеми дами и господа, искам първо да поздравя организаторите на това събитие, които са и организатори на учредяването на фондацията Тодор Рачински. На първо място господин Божидар Джунов. Много пъти съм изтъквал, а той проявява скромност, че той е двигател на основаването и развитието на фондацията. Да. И благодаря за поканата да участвам в това събитие. Аз съм селекционер, пенсионер от Института по ечемика в Карнобат. Искам да кажа, че не след смъртта на Тодор Рачински, а още при живе, аз го приемах като един кумир, на който да подражавам в моята селекционна работа. И не само школата, която той създаде в Генерал Тошево, получи признание и известност в селекционните среди, но и много други селекционни учреждения имаха стимула от личния пример на Тодор Рачински. В това число ние селекционерите от Института по ечемика в Карнобат. И не случайно около времето на неговата смърт в института бяха създадени материали, които в държавното сортоизпитване преодоляха всички световни най-добри образци от ечемик. И в продължение на 30 години, примерно сортовете Обзор и Емон в продължение на 30 години заемат от 54 до 100% от площта на ечемика в България. Сорт Обзор в последните години на съществуването на сортоизпитването в Съветския съюз беше сорта, който за първи път в Съветския съюз постигна добив над 100 центнера от декар. Това са
1060 кг от декар в системата на сортоизпитването на Съветския съюз. Разбира се, тук професор Ценов спомена, че последните години, угнетявана от непрекъснат финансов недоимък, българската селекция малко по малко се срива и чуждите сортове, естествено е, защото те работят в това време напълно задоволени и с най-големи предимства в сравнение с нас, чуждите сортове малко по малко заемат площите и на ечемика, и на пшеницата, да не говорим за други култури, при които вече почти 100% станаха чужди сортове. Аз моля за извинение към близките на Тодор Рачински, че ще направя една асоциация. Ако професор Павел Попов бяха живи днес, щяха да живеят с една мизерна пенсия. Докато един посредствен селекционер, примерно в Унгария, получава роялти от своите сортове и това роялти е в размер примерно на 15-20 месечни заплати годишно. Нашите селекционери в това отношение са напълно елиминирани. Човек може да си помисли, че само Северна Корея и България се отнасят така жестоко към своите селекционери. Моля за извинение. Аз приветствам предложението да се издигне паметник в чест на Тодор Рачински. Такъв трябва да има и в института в Генерал Тошев. И има го института и надявам се, че ще го бъде. Добре, предупреждават ме да приключвам. Поздравявам ви всички с празника 20 годишнина от основаването на фондация Рачински. Благодаря. А сега давам думата на господин Николай Иванов, кмет на град Враца и член на фондация Тодор Рачински. Уважаеми госпожи и господа, благодаря ви, че сте тук в този наистина изключително важен за Враца ден, защото Тодор Рачински не само е част от златната история и гордост на България и на световната наука, но и е част от нашата врачанска гордост и памет. Наистина, това, че имаме възможността днес, поздравявайки си за тази бележита годишна на фондацията, да за пореден път да дадем нашия поклон към живота и дейността му и с тази жива памет, която благодарение на фондацията и училище Ботев беше създадена, но и да за пореден път да имаме повод да се гордеем, че сме врачани и че Враца наистина е с почита си, разбира се, и признателността, има привилегията да почита такъв бележит човек. Званието почетен гражданин, което Тодор Рачински е получил през 1999 година, безспорно е един ясен знак на нашето общество като признателност, но мисля, че днешният ден е още по-важен. Изключително много благодаря и аз на господин Божидар Джунов за неговата енергия и хъст, с която не само подкрепя и развива дейността на фондацията, но и създава всичко това, което ние всички заедно сме длъжни да правим, почитайки и признавайки делото на Тодор Рачински. Така че всички трябва да вземем пример от него и да продължим делото заедно с него. Благодаря ви за вашето присъствие и за вашето уважение към този ден. Благодаря. Да дадем думата сега на двамата семепроизводители Любен Хинкин и Иван Миловски. За кратко приветствие.
Юристите, ще кажем няколко думи за тая личност, която е оставила трайна следа в моя живот. С много хора човек се среща, но малко са личностите като този човек. Познанството ми започна далечната 59-та година. Първокурсник съм и той тогава ме нарече колега. Всяка сутрин и вечер този човек беше в селекционното поле. Малко бяха хората в този институт, където също бях вече като работник, по-късно специалист, бяха така се отдайни на своята работа. Да. Има чувството, че той умееше да говори с растенията. По-късно преждеговорившите казаха тази личност какво направи за българската селекция. Имам правото да кажа, че двама човека, по моя преценка, положиха основата на зърнопроизводство в България. Тодор Рачински и още едно име, което никой не го споменава, така наречения Атанас Севов. По-късно пътища се разделиха, но когато съм имал възможност да посетя института Генерал Тошево, винаги отделя достатъчно внимание не само на мен, всеки един, който се интересуваше от земеделие и селекция съответно. Думите са малко, трудно може човек да оцени това нещо, което той е направил, и аз се обръщам към хората от науката. Мисля, че той заслужава едно, макар и подсмъртно, едно много по-високо звание за това, което е направил за България. Благодаря за вниманието. Давам думата на представител на Асоциацията на зърнопроизводителите Мануел Цолов. Ще бъда кратък, благодаря. От името на Асоциацията на зърнопроизводителите, Врачанска асоциация на зърнопроизводителите, искам да поздравя всички присъстващи с това, че уважиха днешния празник на фондация Рачински, и да изкажа благодарност на господин Джунов за това, че със своя ентусиазъм и със своя жив дух на тези години успява да направи много за почита към великия Рачински. Да кажа само две думи, че ние като зърнопроизводители изключително много се нуждаем от науката, от българската наука, която напоследък не е в много добро положение, но сортовете, които са създадени от тези велики хора и селекционерите на България, изключително много ни помагат в нашето производство. В момента имаме изключителна нужда да се продължи тази традиция. Ние като зърнопроизводители, като хора от производството, можем да помогнем много и за изграждането на паметника, и за самото съществуване на фондацията, така че, господин Джунов, когато имате нужда, обръщате се към нас. Ние сме насреща да помагаме и морално, и материално. Благодаря. Благодаря, господин Цолов. Ние направихме едно предложение и продължаваме да го обявяваме. Паметник не искаме да правим и искаме Общинския народен съвет да вземе решение. Сега ще се подпишем, тук ще видим ние листове, на които кой желая да се подпише, да изгради награда на този човек, който да чества тая награда в цял свят. Неговата съпруга няма да забравя. Аз тази жена съм общувал десетки пъти, тя казваше: никога няма да правите на Тошево паметник. Трябва да си стоя. Сега ще ви дам думата на едно младо момченце, което е много интересно. След това още двама души има думата академик. Така годинчак. Сега, едно момченце, ела тук бе, Костадине. Това момче е напуснало България, отишъл в Съединените щати. Напоследък го виждате по пазара, продава тръвчета и аз му викам: ти като Чико,
тиха ти дрежки да се върнеш, нали? Що си дойде? Кажи какво преди това Америка и що си дойде в България. Виж думата, който там дето да... Добър ден, Константин Ницов се казва от Монтана. Представител съм на разсадника от Монтана. Занимава се с производство на овощ поставачен материал. Във връзка, както казва господин Джунов, живях в Щатите 4 години. Видяхме как се нещата там. След това върнах се, продължих своето образование в аграрен след в Пловдив и започнах да се занимавам с нашата дейност. Поздравявам ви! И им обещай не дръкува и дръпчета да го дават така, както моите не е покарало да си ги дават. Благодаря. И здраво. Сега, дами и господа, отиваме накрая. Колкото и да не е удобно, искам пред вас да застане. То не е неудобно, академик Атанасов. Господин Атанасов, заповядайте. Обяви на тия хора, че генно проверените продукти не са толкова опасни за здравето на хората. Само преди 2 вечери в Националното радио от 12 до 3 часа господин отговори на цяла България. Кажи няколко думи за тия. Тровете ли или не тровите? Не мисля, че на този прекрасен ден, уважаеми граждани на Враца, уважаеми медпредседател на Академията и всички уважаеми колеги, трябва да говорим за този проблем, който едни хора ще кажат, защо говориш, други пък ще кажат, защо не говориш. Ние днес сме тук заради първо, че ти много те хвалят, ама сигурно заслужаваш така да хвалят. По-скоро е хубаво да говорим нещо за Джуновчина, поддържа традицията, както вече се каза, но лично аз се чувствам смутен днес още повече, не заради друго, а защото Тодор Рачински, колкото минава времето, виждаме, че е постала една летва, която ние не само, че не можем да я стигнем, ами трябва да се помисли сериозно как ние можем евентуално да се доближим. Затова, защото това, което се направи в един такъв бурен период на развитие на нашата страна и на селското стопанство, вероятно ще остане като научна и всякаква друга фантастика. И дай Боже да ни е така, но като ние сме длъжници на Тодор Рачински, така че тези, които сме живи тук, неговите колеги от Ценов, Мерсинков и всички останали, председател е тук на Българската академия на науките, който не е безучастен как тази земеделска наука ще се развие и как земеделието отново да тръгне напред като основен стълб в икономиката на нашата страна, е нещо, което е голям въпрос, голяма отговорност. Поздравявам ви всички с това много мило и много важно тържество за всички нас и аз се чувствам поласкан, че съм поканен и че съм тук и че мога да дам делимостта, която този наш велик учен заслужава в това, което той успял да създаде своя кратък 51 годишен живот. Благодаря ви и ви желая много здраве и дано да успеем да бъдем част от сърцето и духа на Тодор Рачински. Благодаря още веднъж. А сега искам да помоля внука на господин Тодор Рачински, Дилян Рачински, за няколко думи. Скъпи гости, първо искам да ви благодаря за присъствието, за това, че уважихте мероприятието. Искам да честитя рождения ден на фундацията, формалния рожден ден 20 години и да благодаря, тъй като поради нейната дейност, паметта на дядо ми и на това, което е постигнал и е оставил след себе си, продължава да живее и продължава да се предава. Надявам се неговото дело да вдъхнови нови млади последователи, които да продължат да работят в тази област, тъй като, както се казва,
няма по-важно от хляба и от храната. И това е. Благодаря ви. А сега от името на Врачанска кореняшка среща, нейният председател Веселин Николов ще връчи поздравителен адрес. Добър ден, съграждани, добър ден, колеги. Добър ден, съграждани, добър ден, колеги. Добър ден всички на уния, които го познаваха, които са слушали за големия селекционер Тодор Рачински. Приемете нашите най-искрени поздравления и пожелания към фондацията и нейните членове и участници от основаването до ден днешен и желанието ни за бъдеще живот, здраве и успехи, високи успехи за продължаване делото на великия съгражданин професор Тодор Рачински. Ние, неговите съграждани, близки колеги, го каним, го помним като човек, всеотдаен, целеустремен, с висок морал, работещ за благото и развитието на селско-стопанската наука и повишаването на нейния престиж в България, Европа и целия свят. Признанието му е още приживе, но ние трябва да работиме така, че то да остане и да продължи напред в годините, да пребърнат и се развиват постиженията му във времето в световен мащаб. За Врачанска кореняшка среща председател Веселин Николов. Николов, ние всички врачани във Вени не признавате кореняците. Наричалите ни джурулеци, ако някой знае какво. Добре. И от името на инженер Петя Аврамова, народен представител от 43-то Народно събрание и политическа партия ГЕРБ, има думата също да връчи поздравителен адрес. Ами чакайте, един момент. Извинение би трябвало да има, защото тя толкова пъти я кара и все не може да идва. Всеко да прави сега. Приемаме го за всеки случай. Сега, дами и господа, отиваме накрая. Много ви моля, внимавайте. Уважавам журналистите, изключително много, но съм и в скандални отношения с всеки. Чакайте. Сега, има един въпрос, който се задава много пъти на тази фундация. Какво прави в тази фундация академик Воденичаров? Много ви моля, ало, ако ще слушате, слушайте, ако не, идете настрани. Академик Воденичаров се свързах с него, че той ми повярва да направим тържеството в случай годишна на нашия колега и агроном, преди малко, дето гори академик Атанасов. Тогава се запознах с този човек. Сега, кой ли в България уважава себе си и не познава председател на Академията на науките? Този човек е разкошен, така е устроен, че така приета е тази личност Рачински и с цялото си поведение. Той тогава, миналата година беше в нашия град. В случай неговата 70 годишна ние му дадахме нашия скромен знак. И зато и Воденичаров е наш. И той този ден изпревари всички ви. Той дойде в 8:30, а някои въртеха ми телефона и са ми сърдити, че не съм ми се казал точно отколко ще бъде и каква ще бъде програма. Господин Воденичаров, заповядайте. Словото, което ще произнесе той, а за него няма ограничение на времето, господин Воденичаров ограничение няма, но аз го призовавам и му давам възможност от името на фундацията, а той е член на фундацията, вече след като е награден от тази фундация, да връчи знака на фундацията на Общинския народен съвет. Аз не знам колко съветници има тук. Тук е председател на Общинския съвет. Да го връчи на него тази знак и да могат да се съсвестват и нещо да направят за този човек. Заповядай. Уважаеми господин кмете, уважаеми членове на фундацията професор Рачински, уважаеми граждани на Враца. Искам наистина да ви поздравя всичките вас за това, че пазите паметта. Паметта за един изключителен български учен, професор Рачински. Мой учител, академик Ангел Балевски, казваше, че учен без внедряване е като пчела без мед. Ето този човек след научните си изследвания какво остана.
Оставил е в паметта на хората, с които е работил, така, както трябва да остави всеки учен, който се е отдал на истинската наука и желанието да бъде просперираща неговата страна. Ако ние наистина не пазим нашата памет за всички хора, които са допринесли нещо за обществото, след нас наистина няма да бъде добре. Въпросът с аграрната наука в България, която има изключителни традиции. Много от присъстващите знаят за червената сграда до Радио София, че 1928 година фондацията Рокфелер е построила, защото е разбрала, че тук в България има много учители хора, които могат да развиват аграрната наука. Казаха се много неща за постиженията, които са направени, постиженията, които са завоювали световни стандарти. Хората, които си припомнят историята през миналия век на България, знаят, че след две национални катастрофи аграрници са били хората, които са възвърнали България. Ако се обединят всичките ни усилия и започнем наново да произвеждаме, защото ние сме бедни в момента, защото не произвеждаме. Трябва да се направи така, че държавата, която през последните 20 години абдикира от всичко, въведе така наречения либерален модел, да застане и да вземе своята отговорност. Хората от аграрните науки, аграрните производители, хората от индустрията, има вече наистина индустриалци и аграрници, които искат да работят в България, да развиват своята дейност в България, да направят страната щастлива. Трябва да се направи възможното от страна на ръководещите хора тази държава, моста между научните работници, изследователите и потребителите, индустриалците и агропроизводителите да бъде направено. Това е свързано с създаването на нормални законови рамки за отношенията между тях. Отдавна се говори за закон, който да направи публично-частното партньорство легално и полезно за двете страни. Сватба може да има, когато има мотивация от двете страни. Това трябва да се разбере, час по-скоро трябва да се направи. Трябва да се реши въпроса за закона за иновациите. Преди малко един колега каза за роялитето, което получават много други учени. Аз не знам български учен, който е пенсионер и да живее добре. Аз знам учени от други страни, които на базата на труда, който са си вложили, живеят добре. Още веднъж искам да ви поздравя с това, че чествате един български учен, че пазите във вашата памет спомен за него. Желая успех на тази фундация и наистина в лицето на сегашното ръководство на общината виждам хора, които искат да запазят хубавите традиции във Враца. Враца е град с дълбоки традиции. Да не споменаваме едната още на хора, които са допринесли много за прославата на България, които са от този район. Благодаря. Господин Стоев, председател на Общинския съвет. Господин академик ще връчи на господин Стоев знака на фундацията с нашата гореща молба и връчвайки го той знака, ви моля още един път, подкрепете нашето предложение. Сега след малко помастен ще има и капки и винце, но и ще има и списък, на който желаем да се подпишете с тази идея да се изгради на организацията не за фундация на Рачински, а за името на Рачински една награда. Господин академик, ето знака на нашия, който е това е работата, му кажи той да го не къса, внимава. Ето и знака, който е много тежък, над си е изработен от Върчани и така нататък. Той носи това.
Първо искам да благодаря за честта. Още по-голяма чест е, че този знак е връчен лично от академик Воденичаров. За мен е много голяма чест и благодаря от името на целия Общински съвет. Благодаря на всички колеги до сега, които са помагали за дейността на фондацията. Благодаря и на господин Джунов, който ме направи част така, както го виждате, прям. Много интересен човек, много ми беше приятно да се запозная с него. Какво иначе друго да кажа за Тодор Рачински? Много хубави думи си изговориха. Няма нужда да повтарям. Един от най-великите врачани, може би най-големия врачани на нашето време. Такива хора като него осигурили и прехраната, може да се каже, на България, са национално богатство, гордост. Аз по стечение на обстоятелствата живея в квартала, където е неговата къща. Така че много отдавна и аз съм запознат с неговото име. Искам също да подкрепя неговия внук, който отправи призив дано младите хора продължат тяхното дело. Искам да благодаря на всички други хора на науката, на академиката Нашев, да не пропусна някой, на всички, на професор Ценов, които продължават да създават нови сортове, защото природата е своенравна и трябва да се съобразяваме с нея. Обещавам пред всички вас да направим всичко възможно да бъде организирана награда, която ще се връчва на хора с постижения в науката. Награда на името на Тодор Рачински и благодаря за уважението на всички. Дами и господа, с това приключихме. Сега ви кана на всички. Първо, за едно уважение към всички журналисти. Търпете ги, те са малко опасни, но моля ги и тях да остават всички останали да хапнат и да пинат, пък тогава да взимат интервюта, да не започват с интервю. Поздравлявам всички журналисти, най-вече нашата колежка от Видин, госпожа Генесен. Това е радиото, което малко врачани го слушат, а то заслужава да го слушате най-много. Говоря за радио Видин. Това е неговия син. Това ще снимали ме. Тихо. Царе, За да имаме възможност да... Господин Стоев, заповядайте. Заповядайте. Тази алея изградихме, започнахме през месец януари тази година, по идея на ученическия съвет, с активното съдействие на
община Враца, училище Христо Враца, ученически общински съвет и една фирма, частна фирма, голям дарител, която изработи каменната част на алеята. Идеята беше тук да бъде избор 20 барелефа на известни резиденции и наши възпитаници, които са видни представители на по-късно и видно място в тази алея имаме музей на Тодор Рачински. Заповядайте. Беше открита в Ботеви дни. Заповядайте. Тук ще видите първите барелефи са на врачанските видни търговци, може и по врачански да се кажем богаташи, които даряват средства за изграждането на училищната сграда. Това са Димитай Киритоши и Масличко. Това е основателя на нашето училище в 1822 година. За голямо съжаление в България не разполагаме с негова снимка. Открихме преди няколко дни в Битоля. Битоля в музея в Битоля ще ни предостави негова снимка, така че съвсем скоро ще има и негово изображение. И Кръстю Иванов Пишурка, те вече са създатели на класното училище. А за нас е чест все пак, че в 1848-1851 година главен учител на училището е доктор Рачински. Това има място на неговия барелеф тук. Това са вече наши възпитаници, които са видни представители на науката, на медицинската наука, на селскостопанската наука, на академик Иван Ценов, на образование при нас, както са и Андрей Николов, Иван Ценов, тази плеяда на български писатели и художници. Характерното, като вие представители на науката, ние имаме 6 академици, 2 члени кореспонденти, 30 професори. Кои вие? Училище, които са завършили средно образование при нас. 6 академика има? 6 академика. Айде ви, какво? Да, няма. Няма такава община в България? Да, 6 академика, 2 член кореспондента, 30 професора и над 40 писатели с национално значение. Андрей Николов скулптура също е наш възпитаник. Кой бе, Андрей Николов? Андрей Николов е наш възпитаник. Димитър Ненов, композитор, също получава средно образование при нас. Знаете ли лъва предвечния огън на кого? На Андрей Николов, не? Да. Така, движейки се по алеята, стигаме и до по-новото време. Един прекрасен наш възпитаник, прославил нашата страна, мистер Сенко или Карайончев. Той завършва нашата гимназия. Това са представители на медицинската наука, които са видни представители. Любомир Андрейчин, видният български езиковед и езиковед. Димитър Булчински и това е Тодор Рачински. Като разбира се, идеята е оставени са няколко празни постамента, за да може следващите поколения да поставят образите на съвремието, на новите представители на съвременната българска наука. Не само на науката може. Все. Аз съзнателно не казах политиците, затова защото ние имаме удоволствието, нашата гимназия дава 5 министри на образованието, 2 министри на правосъдието. Сложите министри, ще сложите политика. Да, и зато и не я мешаме. И зато и не я намешваме. Браво.
Николай Ценов предълки ли? Стартна идея. Ще ги засадим ли? Да. Ще вече се изпивам. После ако ще си стена, може да ти не скоро да донесеш на това. Браво. Има и враца от тия курсове. Не само. Сега тук искам да предизвикам господин директора, че има още един възпитаник на това училище, а той е негов учител. Не го обича баша, но да му кажем Ценов Кинковски. Ценов Кинковски е завършил това училище. Той е твой учител малко. Учител много говори. Ценов заслужава да се направи за него нещо в училище. За другите Исай Георгиев го няма. Не знам, вие дали ви е преподавал Исай Георгиев. Това е уникален случай. Още бялата порода, кажете им, още бялата порода в България, тая все години да свиня, Исай от това училище имаме там има. Това са големи тая на това училище, носят си на Христова. Така аз си мисля, че бъде, може да ми завърши първата посеща на нещо. Това са овце, да не следващите постаменти ще се съобразим с това и ще поставим. Добре, трябва да направи, че да не станат скандали. Аз предлагам да разгледаме и кабинетите, и този кабинет по биология, живот и здраве, който предстои за следващата година, тъй като той изисква 6-7 месеца изграждане. Кабинет по биология, то безспорно ще има кът, в кабинет по биология на тъй като ние сме училище, което обучаваме профилирани паралелки биологични след 7-ми клас с конкурсни изпити. Така наречения профил природно-математически, биологични паралелки. Първите 3 биологични паралелки в България, авторитета и ролята и значението на страната, но той определя Лочев, да снимаме с това дъщера. Тучката. Благодаря. Моля. Кога ще ми се обадиш? В понеделник. Това ще ми кажа. Няма да забравите